Гега е селото с най-много землище от тук от района. Землището ни е от река Лебница до река Струмечница, до Златарево. Това е Геговско землище, покрай самата граница. Част от него остава в чертите на съседна Македония, наричат. Как я наричат? Не знам, аз не казвам Македония. Но не, това си мой проблем. Как я наричате? Не знам, че е наша, не знам как да я наричам. Не може там, хората 90% идват и търсят своя корен в нашата църква. Рождена дата, удостоверение за венчавка и така нататък и така нататък. Като стана въпрос за демографията тук и за районите, казахме и за Македония, в крайна сметка хората тук в селото, като какви се чувстват, нали? Някои искат да ни наричат общо в района македонци. В какъв смисъл ни наричат македонци? Аз мисля, че е по географски принцип. Едно време, като бяхме войници, аз бях в Смолен войник, макетата. Дойш тук, те наричат, тия нашите съседи ни казват, вие сте бугари. Според мен хората тук, по граждан планина, 80-90% категорично българи. А имат ли роднини от другата страна? Почти няма някой да няма родина оттатък. Обаче тия оттатък, които са произхождени от тук, повечето случаи. Корените им са тук, в тия така наречени гумински махали. Те как се чувстват сега? Как се представят? Като какви се представят? Според мен Струмишки район, включително и тия, които са тук, са яко посръпчени. И човек като отиде в Охрид, се чувства по-българин, отколкото в Струмица. Или по-рода с тия в Охрид, отколкото тия тук в Струмица. Явно тук първото село, което е до Златарево, до КПП-то, се казва Ново Конарене. Едно време там, по думите на баща ми, там не е имало село. Когато слагат границата между България и Югославия тогава, от Сърбия пращат хора, построяват им къщи и се е казвало Реденико къщи. 7-8 там колко къщи са били. Това са били митничари, полицаи и така нататък. Пропагандата им е много силна на тия нататък. Но хората си говорят така, както си говорят. Както ние, не може да сменят езики. Не знам защо, разбираме се. Те ли говорят македонски, ние ли български, не знам. Нямам идея. А спомняте ли си за този период, когато тук в района сменяха документите, един път пишеха македонци, един път пишеха българи? Аз няма как да си го спомням този период. Малък съм бил. Но имаше. Аз като кмет, гледал съм в архивите, как пише за македонец, па после за Драчано пише българин. Такива истории има. А архива иначе на селото си е в общината? Той е в общината, но тук в кметството има само 3 от тия старите регистри. От 46-та година, 58 и 68 година. Такива обновявани регистри. В кметството. Гега се съхранява само тия регистри. А другите са дадени централно? Друго всичко, къде е прибрано в Петрич. Спомняте ли си тези свижданията като почна? Да, съм даже отивал там на дом на Златарево. Първоначално се правиха на Златарево, къде е КПП-то. От техна страна естрада, от наша страна естрада. Васка Илиева пее на техната естрада. Костадин Гугов и нашите от Пирин Благоевград пеято сами и така. Имаше хора там. Имаше хора, които разделени от границата, виждаха се, споделиха се. Кога започнаха първите свиждания? Като дата не мога, като година не мога да ви кажа. Аз бях дете. Да. Значи, нека за 50-те години, кога бях. 50-60-те години, там някъде. И се срещаха семейства? Да. Разделени от тук, от там. Рода всички те търсят, всеки закачил снимка тук на оня, който го търси и така. Имахме. И след това, че почнаха такива събори на
една година в Петрич, една година в Сандански, примерно между Петрич и това е Струмица. Благоевград горе си правих с тия Берово. Колко години продължиха тези свиждания? Мисля, аз бех вече... До коя година? Някъде до 80-та година сигурно. Пак не мога да кажа точната година, но до тогава. Имаше такива събори на българо-югославската дружба. Така и наричана. Тук хората, нали, по едно време даваха едни специални паспорти за... Да, пропуски. Пропуските. За 12 пъти да отидеш до Струмица там. Даваха ги, но ги взимаха хора с специален статут. Не всеки можеше да го вземе този пропуск. Нали бяха за хора с роднини от другата страна? Това беше идеята. Това беше хора за наши хора. За наши хора. Тук Гега имаше ли някакъв статут на зона ограничена за достъп? Гега беше само, напоследък само с щемпела. Можеше да дойде. Имаше един специален щемпела. Имаше, нали, долу, знаете вие... Първа гранична. На Рибник беше първия пост, там вече минаваш в този пост. След това имаше едни, така, явно имаше такива големи пропагандатори на някакви идеи, не знам какви бяха. Долу на Струмечници имаше друг пост. И най-вече, когато поставиха 69-70-71 година, клона. То минаваше на 200 метра от селото. Тук нататък беше... Без паспорт не мога да минеш, имаше едни... С граничен лист? С граничен лист идваше до тук, но тук само с щемпела, ако имаш и ако си познат на гранични, иначе няма минаване нататък. А по клона имало ли е случай на такива хора, които са искали да бягат? Имаше, трима човека от Гега, имаше 3 млади момчета бегаха. Не успяха да ги хванат? Те толкова са пазили, как беше Тодор Живков да казваше. Аз се крия, викам, мен никой не ме трази. Така и тия. Те през портала беха си минали момчета. Успяли да заблудят войниците и нататък се тръгват. Защо избягаха тези момчета? Не от политически причини. За едно се говорише, че по София нещо участвал в някаква кръжба. Просто единствено една кметица на това съседно село Чурилово имаше. Тя беше кметица, тя отиде студентка за болекар. И явно тя май от любовна треска бега. Защото се залюбила с някакъв учил лесотехническия. Не можеше да вземе виза да излезе? Виза? Не вярвам да я не могла да вземе. Какви са точно причините? Но пак казвам, който я се бие по градите, политика не е имало. Поддържаха ли връзка след това с роднините тук? Да. Само единия, откакто е бегал, въобще не се е явил. Отиде, каза го по Америка, некъде бил, ама последните сведения са, че е клошар там. Бил много добре се отрил като клошар. Запазено място под моста. Другите как са се развили? Другото мисля, че това кметицата, къде ви казвам, тя май си работи там, дозавършила е като заболекарка, май там си работи. Къде е Америка? Не, тук, в Струмичко някъде. Не Струмичко, това Скопие, горе някъде, там около Скопие. Тя си в Македония останала. Да. А единия ще бега, има нещастието, отишъл в Белград, го препарили, като са го фанали. И там се е опитал да се направи голем македонец. Той мислил, че по този начин ще му отворят вратите, но оказало се, че сръбска служба не прощава на такива. Бой, после го върна в София, пак бой. Прибра се в Гега и се самовзриви с бомба. Това така завърши жизнения му. Горе-долу кое време е това? Това е към 90-та година. Към 90? Да, 90-та година. Тогава се взриви, а 2-3 години по-рано е бил бегалец.